Чакай. Динко. Господин кой? Шинев Илиев. Ама хубаво е. Шинев Илиев. Че аз съм господин. Аз съм господин. Аз съм господин Шинев Илиев, ще покажа влизане в Жигула в багажника. Аз съм господин Шинев Илиев, ще покажа влизане в Жигула. В багажника. В багажника. Тошко, кажи Тошко ще ми помага. Тошко ще ми помага. Повече нали да стисаш, че аз малко ще не става. Повече. Не, ръцете. Ма няма да затваря, бе, човек, ще остави по въздух. Моля ти се, бе, човек. Де така, бе? Не. Нали се разбрахме? Разбрахме се. Ай, остави си не искам. ръцете, не отвънка. Не отвънка. Стига. Не дайте! Не. Не отвъчкаш, морето. Чакай. Чакай.